Семейството на Байрибан обвинява министъра служебен на земеделието Иван Христанов в натиск. Разговаряме с Костадин Бачийски, който е част от коалицията в момента, която е близка до Христанов. Какво мислите вие, господин Бачийски? Ще реши ли проблема, казуса на Байрибан Христанов до края на това служебно правителство? Аз вярвам, че министър Христанов е достатъчно интелигентен, за да предложи работещо решение за решаване на този казус, стига да има желание и от другата страна за решаване на този проблем. Доколкото знам от информация в публичното пространство, вече са предложили възможност за изкупуване на животните по пазарни цени. Всеки един производител, животновод-производител, който има за цел да реализира своята продукция, би трябвало да е доволен от това, че реализира своята продукция на пазарна цена, така че виждам вече в тази посока предприети действия. Честно да ви кажа, така съм учуден, че има съпротива от това, че Христанов иска да реши този проблем най-накрая, но вярвам в интелекта на Христанов и желанието му да реши този казус. Ако от другата страна има също желание, смятам, че не е изключено този казус да бъде решен скоро. Казуса Байрибан е